Здравейте хора, аз съм Халим и днес сте в ХК Gaming Dona BGYT. Днес ще направим едно кратко видео и първото ми видео на Brawl Stars, което ще играя, дано да се гледа, но както и да е. Този профил имах друг, но си го загубих. Този профил слили съм 100 и някой в България. Както виждате, са слили 161. Просто забравя да го направя на BG. 161 в България. Това е според мен много OP герой. Бъгнат във всякакви ситуации може да се измъкне. Ето и моят клан, това е моят клан на коса. Някой, ако иска и над 10 000 купи, може да влезе. Казва се Ботев Гейминг, защото моето училище се казва Христо Ботев и така го измислихме. Ето всички. И се борим за топ 1000 в България. Някой, ако иска, може да влезе. Сега ще направим няколко игри. С кой ще? С код. Стискайте палци и сега ще коментирам. Оп. Това е и това ще вървам новия сезон. Ако ви хареса, пишете долу в коментарите хаштаг BRAWSTARS. От четвъртия нещо е добър, но зависи за някой първи левел за нищо не става. То как ме изгледна. Добре, няма нищо, четвърти, добре, не? Минавам си някои мисии. Днес стана 10к. Това е много добре. Аз по принцип на друга на профил бях 30, но си го изгубих. За жалост. Вижте, мина да дадем какъв скин се падна. Много е як според мен. Буквално иначе струва 149 джема. Аз го взех безплатно. И вижте блингове. Искам да ми пишете в коментарите кой скин бихте ме препоръчали да си купя за 5000 блинк. Нали, епик скиновете от тези герои, които имам, вижте. Кой скин бихте ми препоръчали? Аз лично мисля да изчакам и дано да ми се падне Lion Tori, за да може. Много искам Glitch Lion Tori, много як скин. Буквално се паднах срещу такъв и много яко стреля и Лори е уникален. И Лари също. Добре, сега ще игра с някой от по-малкото ми купи. Кажем, че имам ли с някой мисика? Добре, нямам. Ще продължа с кода. Стискайте палци и така.
Още малко и се зареждам. Bullet storm! Cheater! Става по-отворена. Без това. Пет човека останали. Добре, сигурен съм. Ние сме останали само аз се го приема. Ето, ще мога да го изследя. Добре, няма нищо, трети стана. Две изтрих, добре. Още малко ще продължи това видео и мисля да спирам, защото като първо видео да видим колко гледаемост ще събера. Да. Изобщо ако някой го гледа, много искам да някой да го гледа, но каквото YouTube реши. Добре, давам сега с колко много ще игра. Между другото, този скин на Санди е много добър. Един мой приятел днеска си го купим. О, той се включи към нас. Аз мисля. И почти 100% защото ако бъгна, не. Но ме аз така като ми бъгва. Реакция не случва. Всеки му как Bullet storm! Okay, challenge accepted. Казвам, запитам дали съм добър и ме мога да. Добре, както е. Вижте 777. Купички в код. Добре, буквално хора, аз този профил го развивам някъде от 3-4 седмици. Почнах го, защото това беше резервен профил, ако нещо стане. Почнах го от 4500 и за 2 седмици го направих 10 000 и имам 5 героя на 25 ранг и над 25 ранг.
Лили ми на 28. Между другото, хора, купувайте, ако имате Лили, купувайте гаджети Star Power и гиарите, защото носи заслужател герой много добре. Аз, където го почнах от 15 ранг, не спрях да играя, докато не го дигнах на 28. Точно за един ден го направих 28. И да, много як този герой, много се струва. Уникален. Последна игра ще направя и ще приключим този епизод. Можете в коментарите да пишете някакви съвети за игра и скинове, които могат да се купят. Watch out! Here I come! Сега не трябва да се бъркам толкова много, защото ето ли става. Знам, че играя по-представено, не искам да игра на първата минута и то да се... Видяхте колко е лесна Лили, буквално влиза ви зад гърба и сте до там. Ама не съм се там. Не, добре, пети съм, но представете се на всяка. Ние си една мисия, да видим дали ще има нещо от вас. Добре, хора, аз бях Халим, вие бяхте в Халим ХК. Да, вие бяхте в моя канал. До скоро!